Здравейте, скъпи млади приятели! В днешното Евангелие Христос казва: бъдете будни, защото не знаете нито деня, нито часа. Всеки един от нас със сигурност изпитва респект към смъртта. Всеки един от нас малко или много се страхува от този момент. Всеки вярващ обаче трябва да е наясно, че този момент, момента на края на нашето земно пътешествие, трябва да се свързва с радост и с щастие. Това е една щастлива среща, не трагедия. Една радостна среща с любимия човек. В днешното Евангелие Христос прави връзка с израилските традиции, свързани с бракосъчетанието. Сгодяването, така нареченото кидушин, е последвано след една година с венчавка, нисуин. Това означава, че младоженката, съпроводена от няколко момичета, се среща с младоженеца в уговорено място, нощем. Тази тълпа е осветена от красиви светлини, запалени свещи, запалени лампи. И заедно всички стигат до дома на младоженеца, където започва празничното тържество. Именно липсата на тази светлина в нощта кара Христос да се замислим. Светлината е благодатта, която получаваме от Бога. Маслото, което е в лампите, е нашата мъдрост, но не наша, мъдростта Божия, която ние приемаме. Нека не забравяме, скъпи млади приятели, че много неща в живота на Исус Христос се случват през нощта. Раждането, възкресението, смъртта, срещата с Никодим, предаването, когато Юда излиза от тайната вечеря, е било нощ. Нека ние да се замислим какво правим през нощта, какво е значението на нашите нощи. Всеки един от нас през деня има ясно изразена програма, а нощта, когато не е планирана. Важно е да се срещаме с Бога. Важно е да отделяме време за Бога, за нас самите, за нашето спасение, за да може срещата в края на нашите дни да бъде радостна и щастлива.